Всички това ще бъде бърз геймплей в Survivor. Ще цепи дълго обаче, което е лекичък проблем. Така, това ще е първи епизод по поредицата. Както виждате, автобусията тук ще е създадена. И аз предавам да почваме. Така, първо ще събера малко дърво. Така. Така, събрахме, може би ще съберем поне 16 такова дърво. И много малко да се довърши. Защото за тех нещо коментирам един клип, само че не за тази... не за всичко случва, който ще прекъсня. Извинете, а за един за другия канал с сила с един приятел, който се казва Minecraft Maniacs. Можете да се абонирате за двата. С нещо с този канал прави колава на другия опа. И нещо такова с това качваме по това Minecraft. Значи ме качели в минигейм, има Survivor, само че там е... Да, пак е Survivor, само че там вече... Не знам както е. Много може да се абонирате за двата канала, надявам се да ви хареса. Да ви харесат, така нека започваме с строението на къща. Така както виждате, събрахме малко повече дърво. Така, ще се правя на крачен тейбъл. Така, ще сложим някъде, така малко ще почистим представя. Ще бъде разлики, че отриваме. Може да се бъде малко за такос за къща. С малко. Това ще бъде Survivor. Тук без да стреба, трябва да опуся. Трябва да се прави малко място за къщичката. Това си лага. И да посвоим един етката и те ще махнем. Стайки проверяха, не поняла. Така. Дайте предложения за какво искате да направим. Кой искате да направим? Survivor Mode. Да, ние между другото ще стимаме с Zero Prod. Само че аз още не знам така, защото все още сме на училище. Те много гадно става и така. Извинете. И сигурно в неделя ще имаме. Ясно, неделя, другата седмица. Надявам се клиповете се получат. И така нататък. И така нататък. И така нататък. Така. И място и пресилана. Част службата с маса обложи. Кратик тейбъла. Така. Чайте малко, че тук е нещо нови. Лаги пустото игра. Така. Значи, първото, което ще правим, ще се правим пръчки. Също чите пръчки излизат. И ще правим две кирки. Така. 3. Така.
И ще се прави тук. Изчувкаме някъде дълбоко. Хубаво, точно така, точно хубаво трябваше. Може да потратим отлично в най-скоро време. Стихме пръст, не знаете защо. Така. Продължаваме да аз ще обясня какво се спустиме. И да, диспетчер толкова дълбоко. Тук сме в очакване да намерим нещо. Да. Аз си, вау, често ви казвам, по-голяма и кой се вижда. Както и да е. Така. Не. Толкова много работа. Скъсто много. Тето стърт. Добре, си ми. Трябваше по-зрема. Така. Пас. Тъй къде ни беше асет. Сега беше пил. Трябва да се усета по-обливе. Сет. Аси. Help. Я питерсик. Пръскатитикс. Са. Така, пак тук. Тук ще си направим. Не пачи. Коло. Две. Лелевайко. Сега ще правим къща. Значи по всичко личи ще оставате, ще такова. Я да правим много голяма. Ще гледаме нещо скороничко. Сега се... Ще фега. Хей. Къде ти килото? Те са се закрещих, видите. Силава. Така, само ще направим къщичката. И ще приключим клипа. Филто спекли да правих. Така, само тук къщичката ще оформим мъничко. И ще приключим клипа. Следващия клип вече ще имам намерени хубаво стол, смисъл поне един-два стака ще имам за къщата, не за дълго, за къщата. Ще намеря въглещи, ще намеря въглеща, така, още два пъти да бъде. И така, да се ще опияме.
Я вести делаю смысле. Да, все. Кратко хватило, покрив ветра. Пак шаричку говоря, да. Много това усилен, тече вие би трябва да го чуете. Те сега коментираме едно видео. Да, то няма се видите. Да, ти няма се видите. Така. Да. Да. Така ще се още малко тръгваше. Тръгваше, ама пасекте, че тя. Ще се да 90 минути да живе. Както виждате, се бях малко дървала бързичко. Ти гледате като се гледа дърво, защото е малко скучичко. Това е малко не, май се. Подробности, както са казали хората. И в този епизод, както казах, ще правим само кратката пешичката. Нашата скромна... Видите? Нашата скромна пешичка. Така, само да ви ще покрива тук, написате ви. Тъско за как ще затворя вътре. Как ще затворя? Както виждате, и той да свърши. И аз мисля, и това стане с епизода. Както виждате, я събрахме много неща в този епизод. Почти много ме зъбите. Те ме зъби. Бъга. Само да бия няколко зъбите. Омага, нещо ме отрепят. Аха, добре. Ето то, с таскирка, те хубаво ще видят себе. Дай зъби. Бъга, те колко са? Тук също ли така? Така някъде тук беше къщата. Ето. Направо ще блокирам. Скъси, айде. О, бъга, някой зови поставил. Къде са ви железите? Чакайте бе. Уф, все пак стреляй си пипсваш. Точно пак стреляй си. Сега се намеря къщата. Лъка, брат, стига бе. Лъка. Стига, аз има се лайте витате. Аз ли ще да ги отребя. О, и аз се пребавя, много се прави бич. Ще ви се правите тук на балони. И сега ще ги отребя. Ще се накратите. Добре, толкова се отреби сте. Къде бе? Гарча. Добре бе, чай, че го се веде къщата. И че се ще оправите с стройки. Къщички. Те позоримаме. Леко се ми беше хубаво. Стига бе, курвич. Не се ограбвайте. Шит. Те стреляха след мене, брат. Сега тук ще взема...
Gdje? Ole, shit. Ole, kraj, izgubih всичко. Край. И що се пада, нали ща? Това беше краят на първия епизод. Я се ви харесал.